Здравейте, приятели на канала Таромисия. Днес с една много любопитна и интересна колода ще попитаме картите за тези от вас, които в момента не са във връзка, питат се кога ще имат партньор, какви ще бъдат отношенията, така нещо да получите някаква яснота за тези хора, които в момента не са във връзка. Така ние тук не можем да кажем на 100% кога ще имате партньор, какъв ще бъде той. Гледането е общо. Ако искате по-подробно индивидуално гледане, можете да видите какви услуги предлагам в описанието под видеото. И така, нека да видим сега кой гледа в момента. Със сигурност ще бъде човек, който обича котки. Каква е настройката за вашият любовен живот, какво ви предстои така в близко бъдеще и каква трябва да бъде вашата нагласа. Какво ви съветват картите всъщност, какво трябва да бъде, вие сами си определят. И сега тук гледат, чакайте да обърнем ангелчето напред. Тук гледат хора, които са раздвоени, така гледат две посоки. Имате някаква чуденка, нещо така стои пред вас като избор и хора, които са устремени напред, така уверени сте и сте устремени напред, не сте нерешителни. И още една чуденка, още така нещо, което определено сте гледате в две посоки. Така, раздвоени сте, вероятно тук става въпрос за любовната сфера, защото за това питаме. Определено има раздвоение във вас. Я да видим сега с какво е свързано това раздвоение. Може и да има някакъв любовен триъгълник тук. И някакъв любовен триъгълник или пък някакво забавление. Обичате да се забавлявате, вероятно си търсите така човек, с който да бъдете по време на купони, на събирания с приятели, обаче малко ви е остър езика. И може би така, това е една от причините да отблъскате хората понякога, затова може би е хубаво да не сте с чак толкова остър език. Тук имаме, ако вие сте дама и търсим така господина, той господин, който така бихте срещнали, ще бъде земен човек. Земен човек, така човек, който не витае в областите. Определено. И ще бъде така приземен, със стабилна професия, човек, който определено знае какво иска от живота. Също така, не дейте да имате прекалено големи очаквания. Очакванията ви могат да ви накарат буквално да изгорите. Защото когато тръгнем към едно нещо с прекалено големи очаквания, ние не даваме възможност на нещата да се случат по начина, по който трябва да се случат и ги обричаме едва ли не на точно определен сценарий. Така че не дейте да тръгвате с прекалено големи очаквания и позволете на нещата да ви бъдат дадени така, както са най-добре за вас. В крайна сметка е хубаво да пуснете този контрол. Тук отново излиза този контрол. Искате да контролирате ситуацията, искате вие да уръсте навсякъде и всичко да зависи от вас. Най-хубавите неща се случват тогава, когато не сме ги планирали, мили приятели. Затова не дейте да бъдете толкова контролиращи. Замислете се какъв е този избор тук, в който вие се намирате в момента, защото той може да бъде свързан по някакъв начин с вашата работа, с вашата професия, така се мисля, който може да ви накара това да бъде един от пътищата, по които да тръгнете, за да може да срещнете този земен мъж, да кажем. Един сбъднат ден ви желая и знайте, че всеки намира това, което е най-добро за него. Хубав ден, приятели!